Христо Ботев е един от най-големите българи. Той е национален герой. Блестящ публицист и войвода. Човекът Ботев и поетът Ботев е необятна вселена. Той е роден на 6 януари 1848 година в град Калофер в семейството на даскал Бочо Петков и Иванка Ботева. Христо Ботев е геният на българската поезия. Той посвещава животът си на максимата. Истината е свята, свободата е мила. О, мой Боже, прави Боже, не чи що си в небесата, а чи що си в мен, Боже, мен в сърцето и душата. Остави таз песен любовна, не вливай ми в сърце отрова. Млад съм аз, но младост не помня, пък и да помня не ровя. Той, щом съм азил намразил и пред тебе с крака погазил. Забрави, той време га плачех. Я надуй, дядо Кавала, след теб да викна за тея. Песни юнашки, хайдушки, песни за вехчи войвода, за чевтар страшен хайдучин, синът на Петка Щраслинка, да ходим, да се скитаме. Мили клечине, драги, аз зная малко милсънче, че може утре млад да загина. Ах, утре като премина през тази чиха бяла Дунава. Но кажи да какво да правя, като си ме майко родила, със сърце мъжко, юнашко, та сърце, че сърце майко не трябва да гледа турчинче без ней на бащино ми огнище. Обесването на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй милно, тъй жално плачеш? Гарване и ти птицо проклета! Над чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, че плачеш, той, че ти си черна рубина. Жив е той, жив е, там на Балкана. Потънал в кърви, лежи и пушка, юнак с дълбока на гърди рана. Юнак в младост и в сила мъжка, на една страна захвърлил пушка, на друга сабля на две струшена. Очите мнеят, глава се люшка, уста проклинат, цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърджито пече, жатварка пее. Не иде в полет и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега,
Пейте, рубини, те са тъжни песни. Грейчи слънце в таз робска земя. Ще да загине и тоят юнак. Но мъкни сърце, този, който падне в бой за свобода. Той не умира, него жареят земя и небе, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Но съм навече и на Балканът юнакът лежи, кръвта му тече. Вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак печели.